И така, твоя ден продължава. Атанас Зафиров влиза в студиото. Здравейте, господин Зафиров. Радвам се да ви видя. Здравейте. Как е положението предизборно? В неформална предизборна кампания ли се намираме вече? О, да. Повече от месец. Повече от месец. Вече да. Се го чувствате като предизборна кампания. Да, видно е от работата на парламента, видно е от работата на комисиите, най-вече извънредните такива. Видно е от законодателството, което се приема. Добре, да ви попитам във връзка с предишния ми разговор с Румяна Дечева и Стефан Манов. Имате ли някакви опасения за начина, по който ще бъдат организирани изборите? И по-скоро, дали имате притеснения за самото гласуване, рисковете, които стоят пред Централната избирателна комисия, нещо да се обърка? Пак споменавам заглавият с въпросителна, които бяха препечатани за това как машинното гласуване е възможно да се отложи и да го няма, да се отмени заради празниците. Има ли такива опасения във вас? Аз нямам такива данни, но машинното гласуване показа много несъвършенства, които сме имали възможност да критикуваме през включително и на последните избори. Въпреки всичко смятам, че начинът, по който в момента е организиран изборния процес, е възможно най-приемлив. Тоест, смесената форма на гласуване и нека всеки да си прави избор съобразно на своето разбиране за честност и прозрачност на вота. Тук е по-притеснителен политическия момент, че с нескопосаните промени в Конституцията, които бяха направени, допуснаха да ни управлява в момента служебно, ама политическо правителство, доминирано изцяло от ГЕРБ, наредено лично от Бойко Борисов, което, съгласете се, по един или друг начин поставя под съмнение честността и прозрачността на изборите, защото едно служебно правителство, основната му роля трябва да е да осигурява така прозрачност на изборите. С политическо ръководство на МВР се опасявам, че някой ще се изкуши това да не бъде точно така. Това е моето притеснение и се обръщам наистина към всички политически партии да има разум и да не го допуснем. Как може да противодействате на евентуален такъв сценарий, за който твърдите, че е абсолютно възможен? И най-малкото трябва да го артикулираме ясно и да всеки такъв съмнителен ход на кабинета да бъде показван на обществото, да бъде ярко, ясно критикуван. Тук разчитаме много и на гражданското общество, тъй като ролята на гражданското общество в едни избори, особено пък в извънредни такива, когато е ясно, че нещо в държавата куца, нещо не е както трябва, за да се стигне до тях, е много силно. Сега, дайте да се прехвърлим в Северозападна България, ще ви помоля, мислено отиваме там. И се връщаме на местните избори, където гледахме онова видеонаблюдение. Също не знам местните ли избори или бяхме, вече ми се сливат местните изборите избори, на местните, да, даже в региона, за Малорад. Не, по-скоро в Борован. И Борован, сигурно, и Малорад също, да, имаше такива епизоди. Дописват се бюлетини. Тук да дадем. Те се разбират помежду си, членовете на секционната избирателна комисия. Членове, които се излъчват от партиите, от вас. Как ще се справите с този проблем? Защото говорим за машинното гласуване. Казвате, че сте видели достатъчно дефекти, ама той хартияното, като гледахме как се попълват и се раздават гласове с химикал на ръка. При нас има един, ако щете, чисто технически проблем. Благодарение на това, че сме по-малко като народни представители, в момента имаме много по-малко представители в секционните избирателни комисии. Повечето места е само един. И в много често той се оказва в ситуация сам срещу всички. Ама могат да се подадат сигнали, може да се... Затова казвам, че гражданското общество тук трябва да бъде много активно, тъй като законодателството, знаете, позволява да има наблюдатели, застъпници, представители на неправителствени организации, които да следят целият процес. Ако добре приемем, че в партиите върват някакви такива процеси не много добри, би трябвало гражданското общество да бъде по-голяма степен защитено от подобни нечистоплътни влияния, така да ги нарека. Разбира се, че това, което видяхме тогава, е неприемливо, но вижте, особено за Северозапада, ни много отдавна алармираме, че върват ужасяващи процеси. Аз самия съм народен представител от регион Враца. И Враца, между другото, единствения район, където имаме и народен представител. Ние в Монтана и в Видин загубихме мандатите, именно поради подобни вмешателства в изборния процес, където определени партии с на практика неограничени бюджети, неограничени възможности си позволяват да използват практики, които са неприемливи. Как става това? Какви са тези практики? Я ни разкажете. Защото постоянно говорим за купуване на гласове, то не ние медиите, а ние го говорим покрай вас, много политиците. Много по-лесно е да се купуват цели,
цели комисии, отколкото... Ама как гласуват. Идват при мен? Аз съм сега... председател на СИК. Ами не знам защо питате мен, аз не съм участвал. Ама защото вие разказвате, че има практики и разполагат с пари, не съм, ресурс, неограничен. Не съм участвал в такива схеми, но съм бил свидетел как се правят опити да се корумпират цели комисии, да се купуват членове на секционни избирателни комисии. И, поне. Не, за какви числа сте чували? Е много по-лесно да купиш една комисия, отколкото да купиш избиратели. Не е ли по-скъпо? По-лесно и по-евтино. Да. И някой го правят. Аз... Резултатите, вижте, погледнете, направете една дисекция. Колко струва това нещо, бе, господин Зафиров? Моля ви се, ако сте чували, споделете, защото това е много интересно, наистина. Да купиш една комисия, всеки да дописваш. Абсолютно, много ми е любопитно това. Какви са тарифите? Не мога да навлизам в такава конкретика, най-малкото, защото, пак казвам, не сме участвали на този пазар, БСП не участва. Но сте убедени, че се случва това нещо? И за съжаление, това виждате, че си проличава и в резултатите. Региони, където загубихме мандатите, тези процеси са особено. Вижте, това не, вижте, но това... не го отдавате на разочарование на избирателите към БСП, а по-скоро като измама на изборите. Не знам защо сте изненаден. И този въпрос ми го дигали стократно. Любопитно ми е обаче как се случва. Правил съм лично аз срещи с шефове на полицейски управления, с областни управители. Носил съм имена с списъци на дилъри на гласове. Подавал съм сигнали в изборния ден. И какво от това? Питам аз. Резултат да ви кажа ли? Да ви кажа ли какво? Вместо да викат, има ли осъдителни вместо да викат въпросните лица, така. Те викат мен. Да обяснявам откъде знам аз, че те са дилъри на гласове. И аз вместо да си гледам кампанията в деня, половината изборен ден прикарва в районните полицейски управления да обяснявам кой ми е дал съответните сигнали. А съгласете се, че голямата си част хората предпочитат да остават анонимни, защото аз мога да си позволя с позицията ми на народен представител да отида и тези неща да ги дам на съответните органи, но хората се страхуват. Те живеят в малкото населено място, тези хора се знаят. Тези хора могат да ти превърнат живота в ад. И какво правят съответните... имаме ли осъдителни присъди? Това ви питам. А защо няма осъдителни присъди? Не, че съда не иска да си свърши работата. Просто съответните органи не са си събрали съответните доказателства. Добре, да влезем в другата тема. Тя е свързана с тази за изборите. Разбира се, кондицията на БСП за тези избори. Лявото пространство е тотално разцепено, бих казала аз. Там сте вие, БСП, обаче се явяват и още други формации. Един път Левицата, втори път Ваня Григорова и Майя Манолова с тяхната формация. Има така задочен сблъсък между БСП и Ваня Григорова. Григорова за БСП и Нинова, цитирам едно заглавие на колегите от Офнюс, на изхабени от политическа употреба бастуни им се привиждат патерици. Извинявайте, че се усмихвам, ама то направо начинът по който си комуникирате, наистина не знам. Няма да квалифицирам, но... Няма да влизам в риториката на госпожа Григорова. Жак Григорова без БСП щеше да е едно амбициозно девойче от периферия столичен квартал. Само да кажа за контекста за нашите зрители. Всъщност, Ваня Григорова по този начин отговаря на колегата ви Георги Свилински, който казва, че заедно ще бъдат поредната патерица на Борисов в българския парламент, на което Григорова казва, на изхабени от политическа употреба бастуни им се привиждат патерици. Ами няма да бъдат патерица, просто защото няма вляв в Народното събрание. Така отговарям на въпроса ви за как беше тотално раздробеното ляво пространство. Разцепено ляво, да. Вместо обединение и тази ръка, която подаде Нинова, на практика има още нови информации. Няма разцепено ляво пространство. Има сериозна консолидация около Българската социалистическа партия и нейните коалиционни партньори. Тя ще стане ясна само след два дни на голямата среща, която правим в историческата сграда на Народното събрание. Избрали сме мястото институционално, тъй като даваме заявка за властта. Време е България да бъде управлявана от ляво патриотична формация. Всички останали клонинги, които се появиха по терена, имат една единствена цел да отмъкват гласове от БСП и нейните партньори и да служат на задкулисието. Това е истината. Затова и ние се обръщаме с апел към всички здравомислещи хора, не подобни, пак казвам, недоразумения, които дължат почти всичко, по което са постигнали на БСП, но много бързо забравят за този факт. Ваня Григорова казва, че няма как да е хора, с Нинова, защото тя е работила против общинските съветници. Трябва да са наясно, че всеки глас даден за такава формация е глас на вятъра. Те няма да влязат в парламента. Единственото, което ще постигнат, е да се опитат да не ослабят, но няма да им се получи. Не знам защо... Моля ви само да затворим тази тема. Не може човек, който излъга
своите избиратели, че ще бъде общински съветник и само седмица след това решава да става народен представител и да решава проблемите на държавата, да говори за, за какво, какво ми цитирахте, даже не чух, за излъгани избиратели или за излъгани общински съветници. Човека, който излъга общинските съвети, човека, който излъга своите колеги в общинския съвет, човека, който излъга избирателите си, не може да говори за дългове. Добре, това го чухме от Корнелия Нинова миналата седмица за няколкото лъжи, които ами вече това, са факт. Ами това, че са повтаряни, означава, че не е истина. Само искам да ми отговорите и да затворим темата, Ваня Григорова. Няма как да бъда кандидат на БСП, след като Корнелия Нинова работеше срещу мен и собственици и кандидати за общински съветници на предишните избори, казва Ваня Григорова. Ваня Григорова няма как да бъде кандидат на БСП, защото никой от БСП не би гласувал за Ваня Григорова и темата наистина е затваряме, понеже отделихме пипа. Ма как, нали, БСП каза, че Ваня Григорова е спечелила изборите благодарение на гласовете на БСП? Това беше на общинските избори, които тя ги предали тези избиратели още на следващата седмица за една комисия в повече. Те първо ще видим всъщност какво ще кажат избирателите. Господин Зафиров, на финал сме. Каква е вашата прогноза с оглед на... Стъпете обаче на социологията. Знам, че хич не обичате политиците преди изборите да стъпвате на моментни снимки социологически, обаче имаме такива вече. На тренд конкретно визирам. Ако парламентът изглежда по същия начин, направете една прогноза. Каква е бъдещата сглобка или отиваме пак на избори на есен? Парламента няма как да изглежда по същия начин. Правя прогноза, че ще има много сериозен срив на доверие към всички партии, които участваха в сглобката и много сериозно повишаване на гласовете на ляво-патриотичното обединение около БСП, което дава своята сглобка. Дават ви малко над 9%. В един и същи ден две различни или три социологически агенции. Ми ви говорите за тренд, мога да ви цитирам други две, не е редно в ефир, които даваха с 2-3% отклонение. Плюс това много факти и обстоятелства не бяха отчетени в деня, в който излязоха тези социологи, конкретни, за които ми говорите. Множество скандали се случиха след това, продължава да се случва. Това казвам моментна. Тези неща ще ги вадим всеки ден, за да е ясно какво правителство не управлявало и какви са хората, които пак дават заявка. Моля за ви, наистина финално, очаквате ли свикване на извънредни заседания? Сега темата Боташ, турската страна е готова да преговаря за това споразумение. Вие изключително активно подехте темата с доклад представен и така нататък. Подехме темата, да. Защото това е... Какво ще се случи? Извънредни заседания планирате ли изобщо народните представители? Очакваме едно извънредно заседание, най-малкото за да довършим закон за хазарта, която беше заявката на вносителите. Ако не го направят, става ясно, че са гонили други намерения с вкарването на това извънредно законодателство в последния момент. Други належащи неща в момента аз в парламента не виждам, така че по-скоро, да, очакваме едно извънредно заседание, ако вносителите на закона за промените в хазарта изпълнят своите ангажименти. По отношение на Боташ, тук нещата вече са в компетентните органи. Ние сме ги дали в прокуратурата, в Европейската прокуратура. Изтъкнали сме нашите опасения, цитирали сме доклада. Вътре има основателни съмнения да смятаме, че това е един лобистки договор, договор, който нанася изключително тежка щета върху България. Най-малкото, ако щете, поради факта, че всеки ден близо 500 000 долара ние плащаме на турската страна, независимо от това дали ползваме или не ползваме този капацитет. Преди са други неща съмнителни в този договор. Подписан ли е, не е ли подписан предварително от министъра? Защо е за 13 години? Защо едно служебно правителство се позволява да подписва такива дългосрочни договори? Защо в този договор ние не можем да го прекратим, но турците могат? И редица други политически въпроси, които те първо ще намерят решение от компетентните. Дано да намерят отговор тези въпроси. Те стоят на дневен ред. Благодаря ви, господин Зафиров. Успех. Благодаря, и те първо ще видим какво ще кажат избирателите на 9 юни по отношение на парламентарния вод, но и на евроизборите, за които в момента не остана време да ги коментираме. Листата ви още не е готова, така че ще ви очаквам отново, когато вече са ясни кандидат евродепутатите на БСП. Реклама сега и очаквам Мартин Димитров от Продължаваме промяната, Демократична България, тук в студиото на Твоя ден. We'll be right back.